Здравейте хора, добре дошли в моя канал. В днешното видео ще е нещо много специално. Направих едно стори, в което исках да ви пратите вашите телефонни номера, за да ви се обаждам. Обаче, вие не знаете защо ще ви се обаждам. Да ми какво ще ви говоря, беше напълно изненада за всеки един от вас. И всъщност едно момиче ми даде идеята да ви се обаждам, за да ми определяте неща от деня. И затова, докато бях на морето, го снимах видеото. И докато бях на морето ви се обаждах за закуска, за обяд, за вечеря, на коя парзалка се пусна, на кой плаж отидаме и всякакви такива неща. Така че сега ще видите на кой се обаждах, как ми определихте деня, защото беше много, много забавно и беше много яко. Много се радвам, че гледате това видео. Ако ви харесва видеята ми, абонирайте се за канала ми. Много ви благодаря, че направихме 10 000 абоната, смисъл това е супер многото. И ще се радвам да направим 15, така че се абонирайте. Добро утро, хора! Преди малко станахме и сега съм много, много гладна, така че вие ще ми помогнете за какво да закусвам. И поне да ми седе нещо сладко, ми седе нещо шоколад. Така че може би избора, който ще ви дам, ще е между палачинка с шоколад или гофрета с шоколад. Така че сега отиваме, сега вече сме облечени за плажа, както виждате. И отиваме към центъра да ви се обадя и да ми изберете какво да закусваме. Верно. Така че да. Сега избираме кой да ми избере закуската. Тук съм виждала всичките съобщения с вашите номера, така сега избираме съвсем случайно. Така, това момиче в Русинова. Обажда ми се. Ало, здрасти! Здрасти! Аз съм Преси. Здравей! Здрасти! Понеже те избрах съвсем случайно твой номер и видеото е просто да ми изберете разни неща от деня, които, в смисъл, вие да ми определяте деня. И да тебе се пада да ми кажеш какво да закусвам. И ще дам две опции и ти да ми кажеш. Добре. Добре, поеш ми се нещо сладко. Едното е палачинка с шоколад, другото е гофрета с шоколад. Палачинка с шоколад. Добре. Добре. Айде, може да се чуеш във видеото, ако го гледаш. Добре. Добре, чао. Добре. Тук е палачинката. Много добре. Много вкусно. 10-10. Сега сме на аквапарка и тук са ми пратили номерата си и сега ще направя така и съвсем случайно ще избера някой ваши номера, за да ми избере на коя парзалка се пусна и ще му кажа две. Едната ще е тази, жълто и синьо, а другата ще е тая там, втората червено и бяло. Така че, без да знаят коя аква, така че някой ваши ме избере на коя се пусна. Така сега избирам на номера. Така. Как си затвора очите? Добре. Така, звъни ме. Ето ви за малко да се чувам. Някой за всичките вас ми дигнеш много добре. Хареде! Ало? Кой? Ало, аз съм Преси. Преси? Да, здрасти! Ти ще говориш ли се? Да, обаждам ти се за това видео. Защото сега го снимам и идеята е не просто да ви сега да ви говоря, ами просто идеята е, че вие ще ми контролирате разни неща от деня. И затова на теб сега се пада честа да ми избереш на коя парзалка се пусна, защото съм в един аквапарк. Така че, сега ще кажа две парзалки с два цвята и ти ще избереш без да знаеш какви са. Чули? Добре. Добре, едната е жълто и синьо, а другата е бяло и червено. Коя избираш? Жълто и синьо. Жълто и синя, добре.
Добре, супер, сега ще... Okay, много яка. Мерси! И ще се видиш в... ще чуеш това в видеото и ще видиш коя е била парзалката. И реакцията ми. Добре. Чао! Мерси! Чао! Много е, много сладко ранчето. Сега се пускаме на тая. Аз какво най-яма тая изглежда малко странно, но се пусваме. Не, хора, чао, се видиме тук. Надявам се госпожицата да се върне жива. Катерка се, това ще видите. Ето, катерка се. Госпожицата. Най-гранто нещо, разбирате ли? Значи първо си супер надолу и после се въртиш ей така и пазваш дупката. От тази дупка съм жага да излязам, защото не мога, аз не мога да се знае какво се случва, ако ме има вода. Беше най-гранто нещо, но 10 никога пъти при живота ми. Никога. Така, хора, сега сме в аква парка с нашата обаче сега. В момента е 5 часа и сега ще обядваме нещо. И сега ще се обадя на някой от вас, пак така случайно, да ми избере какво да ям. И ще дам 3 неща. Хот-дог, крилца и картофки и пирешко шишче. Така че сега избираме пак номер. Ще я правим така. Избираме. Така. Светияна. Светяна, звъниме ти. Звъниме ѝ. Бързо! Ало? Ало, здрасти! Може да познаеш който се обажда? Не. Ами, преси. Да, искам да, понеже видеото, до което ми се обаждаме, как ми избирате разни неща от деня и на тебе се пада, че да ми избереш какво да ям за обяд. Така че сега ще дам 3 опции и ти ще ми избереш. Чули? Добре. Добре, значи имаш между хот-дог, крилца и картофки и пилешко шишче. Ами пилешко шишче. Добре, мерси и се гледаш във видеото. Добре. И това ще се чуеш, не се гледаш. Айде, чао, чао. Чао. Добре, сега ще дадем шишче. Така, понеже нямаше шишчета, сега ще изберем някой друг да ми избере нещо друго, между пица и между хот-дог. Така, избираме. Хриси, звъни ми на Хриси. Да ни избере обяда, защото нямаше шишчета. Аз ме не ми изнеш шишчета, ама какво спрем. Хриси, репорт. Така е, снимам оп. Александра. Александра, събавя се на Александра. Така, звъни ме. Те може би не дигат, защото е скрит номера. Може има как да им се влад моя номер. Ало! Ало, здрасти! Александра? Оле! Преси! Какво? Преси! Какво преси? От... ти си ми пратил номера си за видеото. Ааа, да! Ти съм... Оле, мога да разбирате тебе! Наистина ли? Викаш каква преси? Не. Ай, обаче ми се да участваш в видеото да ми избереш обяда. Да. Добре. Защото видеото е да ми избирате какво да... Не, разни неща от деня да ми определяте. Ай, какво трябва да казваш ми? И сега ти трябва да ми кажеш какво да ям сега за обяд. И ще ти дам 2 опции. Значи едната е хот-дог и другата е пица. Еми, хот-дог. Добре, мерси. Добре, ще се чуеш във видеото. Гледай го.
Айде, чао. Така, ето го хот дога. Сега ще го пробвам, изглежда много готино. Много як. Много як. Браво. Браво, много як. Да, му. 9.5 здесь. Добре. Сега снимаме YouTube за преска. О, YouTube видео за преска. Това е много трудно видео, хора. Така, хора, сега сме на вечеря и сега ще се бъда на някой от вас да ми определи какво да ям. И ще му дам три опции. Едното ще бъде спагети с морски тар. Второто ще бъде... Чакайте. Свинско филе. И третото... Не, свинско филе с гъби. И третото ще бъде... само две не кука. Така че сега ще се обадиме и ще... И тя ще ни определи какво да ядеме. И хора, много се надявам да ми избере спагетите, защото не мисля да е пилешко. И затова много се надявам това момиче да ми избере спагетите. Така, звъниме. Няма да показвам номера, обаче звъниме. Ай, бързо! Ало? Здрасти! Сега слушай какво е видеото, значи понеже то, аз съм казал че на всички, че ще е само как ви се обаждам. Обаче идеята на видеото е, че ви се обаждам да ми определят различни неща от деня. И затова, понеже сега сме на вечеря и искам да ми определиш какво да вечерям и ще дам две опции и ти да избереш. Чули? Да. Добре, значи едното е спагети с морски дарове и другото е пилешко филе с гъби. Спагетите. Yes, благодаря ти, точно тях исках. Добре, ще участваш в видеото, да знаеш, ще се чуеш гласа. Искаш да кажеш нещо? Искам да кажа, че преси е най-преходният човек и на мен ми камня мърч. Yes. И не ми гледа ти в TikTok, защото с главата на яката двойка. Yes, мерси. Благодаря. Чао. Чао. Yes, точно много яко, сега ще снимам като дойдат как изглеждат. Така, хора, ето ми спагетите, които, да ви кажа честно, изглеждат добре. Добре изглеждат. Сега ще го пробваме след малко. Искам да ви покажа, да видите гледката и спорите. Най-хубавата. Да, добре. Добре. Сега ще ги пробваме, ще ви ги оценят на 10, като ги изям. Като ми изядеш, ще кажеш. Да. Така, искам да ви кажа, моето искрено мнение за тези спагети не ми харесват и не мога да ги изям. И затова сега Гидор не мога да ми помогне, аз ще му изям неговите. И моите са гадни. Да, и той се хареса неговите. И затова сега, понеже аз не мога да ги изям. И иначе нищо, което ми ги определи, че нали не знам, че тук няма да ги направят като хората. Така че хора ги оценявам на 3 от 10. Така, сега след закуска е време да ходим на плаж и затова дори това ще опитам. Дори на кой плаж да ходим, като имаме две опции, смокиня и дюни. И сега избираме на кой се обадим да ни определим на кой плаж да ходим. Чакайте. Николаева. Звъним на Николаева. Звъним. Вижте как изгорява. Да. Ау. Има такова ръртваря като стара човек. Много, много. Той каза ау. Некво момиченце ли трябваше да е много? Да. Ау. Така, избира сега кой да ни определи на кой плаж да ходим. Добре. Не знам как се пишеме, но добре, избрахме те. Звъним.
Ало? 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 А? Кое? Преси? Що? Преси? Здрасти! А, обаждам ти се за видеото, защото твоят телефон беше избран. Да. А, да ми... Понеже, нали, видеото е как... Вие това не го знаете, но видеото е да ми избирате разни неща от деня и просто ти трябва да ми избереш на кой плаж да ходим, да ни избереш. Така че сега ще дам две опции. Единия е плаж Смокиня и другия е Дюни. Дюни. Добре. Добре. Окей. Okay. Айде, може да се чуеш във видеото. Добре, добре. Чао. Беше много сладка. Значи ти има на Дюни. О, Дюни. Вече съм тук. Много добре. Двойна стена. Да. Сега се тръгваме от плажа и сега днес си пътуваме. Затова толкова рано се тръгваме, сега някъде към 3:30. Но аз го бих го снимал някъде 7, защото няма никакви магазинчета наоколо да си купиш нещо. А една вода е 4 лева, всичко е за хотела и само ти... и ти, ако не си от този хотел, не можеш да си тука, освен ако не си на другата зона. Единственото, което ми харесва е, че плажа, в смисъл самото море беше окей okay, и не беше скъпо, защото беше по 4 лева, че дали шезлонг, нали? Така че, да. И това беше видеото, хора, надявам се да ви е харесало. Ние беше в София, прибрахме се от морето и надявам се наистина да ви е харесало, да сте забавлявали с него, да се е получило яко. И понеже ми пратите супер многото номера, имам супер, супер много номера, ако искате и ако ви е харесало това, искате да се обаждам на хората, на които не съм се обаждала, пишете детската втора част. И това е. Чао!